И здравейте хора, аз съм Емерал БГ и това е последният, не знам кой епизод беше, но е последният ми епизод от моето Minecraft Island Survival. Сега ще си построя една тайна стая, където ще бъде много хубаво. Имам и доста тухли. Преместих си някои неща на втория етаж. Тук е така направих отдолу. Е по-хубаво, поне за мен. Вижте, имам 128 тухли по стакове. Така че сега ще ми трябва също така лопата и кирка. Нищо друго няма да ми трябва. Сега няма да бъде в къщата. Или ще да отида да преспя. Ето така. Леглото вече ми е на втория етаж хора, защото да не бъде празен. Ето къде да бъде. Ето тук. Ето тук, ето тук. Ще бъде. Продължаваме. Ето така. И още съвсем. Ето толкова. Ето тук ще бъде. Опа. Свърши мисията. Сега е така с габелство. Сега ще трябва да си направя също така. Аз имам стълби. Кирка имам също. Така че не ми трябва друго. Ето така. Тук забравих пак едно нещо, но ще го взема. Това торч ми трябва. 1-2. Ще взема цял стак. Не, почти не е цял хора, но близо тези ще взема. Така. И не ми трябва сега меч. Ще бъде хубаво, ще я украся с тухли. Ето тук ще сложа това. Ето къде? Тук. Ето сега ще видите. Айрон намерих. Ще го взема и ще заровя това хора, където съм копал. Защото искам хем да си взема и айрона. Гледайте колко много е. Защото айрона си ми трябва. Чеката се щупи, както и предполагах. Изчакайте сега хора. Така. Ето така. Вижте. Няма вече да копая надолу. Ето така едно нагоре. Ето така. Защото трябва едно нагоре, за да бъде цялата, съвсем цялата стая. Сега ще отида за кирка.
Тук имам ли нещо Gabblestone? Аз си имам, само ми трябват пръчки. Ето така. Крафтинг тейбъл, хора ми е на втория етаж. Ето тук. Така. И една кирка. Друго нищо не ми трябва, хора. Ама нищо. Така че ето така слизаме към стаята. И виждате колко е хубаво. Няма да бъде кой знае колко. Ето толкова ще бъде, хора, голяма. Даже още едно, за да сложа тухлите. Няма да бъде нещо кой знае колко голямо, но няма да бъде и твърде малко. Ето така. Ето тук един Gabblestone, защото ето така сега. Ето толкова. Това е нещо горе-долу, хора. Сега ето трябва да изкопая и отгоре. Ето така. Да махнем този пясък. Дъртът, защото не трябва. Така че ето. Копая си. Ето така. И тук. Голямка ще си. Няма да е малко, но ще бъде голяма. И то доста. Какво е това надолу? Ето, хора, виждате колко хубаво се получава. Виждате сега, като сложа и тухлите, тя ще се намали с едно купче. Вижте. О, айран! Супер! Вижте, айран пак намерих. Това е добре. Виждате, защото нямах много айран. Ето това е. Сега няма къде да сложа торч. Торч е ето тук. За сега и сега, хора, почваме. Ето така. Ще бъде. Ето. Ето така. Слагаме тук си торча. Виждате колко хубаво се получава с тухлите. Нали, хора? Ако ви харесва, защото това е последният ми епизод от това Island Survival. Ще почна друга поредица. Не знам каква ще бъде. Ще кача клипче. Искам да ми дадете пример. Ще видя в друго видео.
Сега ще си построя това. Доста време си отмине, хора, докато изкопая доста работи, но къщата ще стане не къщата, тази тайна стая. Сега ще я видите. Ето така. И готово. Ето я. Това стана. Сега пак ще бъде с едно по-надолу. Ето така. Защото искам цялата, ама съвсем цялата хора да бъде оттухли. Имам много неща. Ще почна, не знам каква поредица на Майнкрафт. Ще видя. Сега. Така. Това виждате, че е готово. Ето, хора. Ето така. Виждате колко хубаво става. Зацепи. Хора, нещо зацепи. Хора, зацепи ми. Изчакай. Извинете, но ми зацепи. Ето така. Само в стаята е така ще бъде тухли. Ще махнем тези две стълби е така. И ще стане много красиво. Вижте колко красиво стана. Ето и тук. Даже трябва. И нагоре може да направя извън клип, хора. Ще реша. Така. Ето така. И тук ще го направя. Ето така. Хора, вижте колко хубаво стана. Видяхте. Ето. Ето така. Така. Сега ще направя честове. Един чест, където ще си слагам работи. Аз имам... Няма да бъде чест. Ето сега ще отида на втория етаж, защото там е крафтинг тейбъла. Ето така. Вие както искате, хора, може да си обзаведете. Така, какво друго да направя? Легло също ще бъде полезно. Или пък не. Ще бъде... Не знам, хора, това в днешното видео, хора, последният ми епизод беше. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях Емералда Биги и до следващото видео. Аре, чао!